Йордан Йовков по жицата. Още докато го бранеше от кучетата, Петър Моканина разбра, че този непознат селянин не се отбил при него току-тъй, а го гони някаква беда. Зато и той си ядоса на кучетата, нахока ги и пак погледна селянина. По червения елек се познаваше, че от орлаците от към Делиормана. Висок, едър човек беше, но че е сиромах и като че ли сиромах се е родил. И това си личеше. Ризата му беше само кръпки, едро и неумело шити. Поясът му уръфан по турите. Също беше бос. Инак да го гледаш човек планина, но Моканина набързо го претегли в ума си и реши, че от ония меки, отпуснати хора, за които се казва, че на мравята път струват. Селянинът поздрави, измънка нещо като «Как сте? Добре ли сте?» но явно беше, че мисли за друго и друга грижа има в очите му. И като погледна някъде напред и посочи с ръка, той попита не е ли на тая страна селото Манджелари и колко път трябва да има до там. Моканина му разправи и едвам сега забеляза, че на шосето беше се спряла една каруца с един кон. Тая каруца селянинът беше оставил, за да дойде при него. Вътре седеше жена, мушнала ръце в пазвите си, превита. Ръченикът й не беше забраден, а с отпуснати настрани краища, за да й е леко. Че беше горещо, горещо беше, но Моканина знаеше, че когато жените отпуснат тъй ръченика си, мъчи ги не толкова жегата, колкото нещо друго. Отзад в каруцата, завита до някъде с черга, сложила глава на черни селски възглавници, лежеше друга жена, по-малка, навярно момиче. Тя гледаше настрана и лицето й не се виждаше. «Ти май болно имаш», каза Моканина. «Имам, една момичка имам болна». Селянинът погледна към овцете, запладени на поляната. Задържа очите си над тях, но не ги виждаше. А погледът му, пълен с грижа, тъй си и блуждаеше. «Бе тя нашата каквато е», рече той, «остави я. Не си тъдявашен ти, отде си?» попита го Моканина. «От Кичук Ахмет. Надежда му думат сега. При канарата. Дохадял съм тъдява. Аз ходя из селата, продавам хума. Хубава хума. Излиза в наше село. Хубава е, купуват я жените. Когато сляза надолу към морето, купувам пък за насам кое е риба, кое е грозде, кое как се случи. Сполай на Бога, прехранваме се. Само да не беше ни се случила таз бела». Той седна на земята, извади кожена кесия с тютюн и започна да си прави цигара. Моканина седна до него и видя как дебелите му мазолести пръсти трепереха, като свиваха цигарата. «Не ни траят децата», започна той. «Измряха ни 2, 3, още малки. Ей, той ни остана само». Той погледна към каруцата. «Гледали сме го като очите си, от устата си съм отделял да му купя нещо, да му направя дрехата, да не му е мъчно, като гледат другите. Ней се, даде Господ, запазихме го досега. А от някое време зачама, няма нищо, а вехне. Слушам, думала на майка си, мъчно и било, че дружките й са изположенили, а тя още стояла. Що се кахъриш, бе, чедо, дума ми, и твоякът смет ще излезе. Що гледаш другите, богати са. Сегашните ергени тъй са, богати жени търсят. И ти ще се ожениш. Гледай си работата, не си престаряла. На колко е години? Към 20. Сега на Богородица ще стори 20. Ей, че младо е момичето. Младо е ми! Селянинът замълча и пак загледа овцете, без да ги вижда. Някъде наблизо сред жегата пищеше жатвар. Това лято ми се замоли да съм я пуснал да иде да жъне. Сиромаси сме, нуждаем се, ама като я гледах такава слабичка, болнава, не ми се пущаше. Моля ти се, Тейко, пусни ме и аз искам да ида с момичетата. Хубаво, като е тъй, пуснах я. Сега какво е станало, не бях там, не зная. В къда лягаха, в къда ставаха. Зная го тъй, както ми го разправи тя. Веднъжка жънали цял ден, вечерта яли, после пели момичетата, смели се, легнали си. Нонка, тъй се казва моето момиче, си легнала и тя. Легнах си, кай Тейко, между снопите под един кръстец. Легнах си на завет да не ми духа и се завих. И съм заспала. По едно време усетих кай нещо тежко, нещо студено, ей тука, на гърдите си. Като отворих очите си, змия. Бре, ами змия. Навила си и легнала на гърдите й. Извикала па с всичкия си страх, я сграбчва и я захвърля. Захвърля я! По жътва става той. Чувал съм, змия е влизала и в устата на някоя жена, ама да я ухапала, не я ухапала, нали? Не, на гърдите й легнала. Взема я и я хвърля. Тъй ми разправи, сън ли е било, истина ли е било, не знам. От тогас момичето не го бива. Ей го, изсъхна като вейка, грата го боли. Там, кай, дето беше, змията ме боли.
Ама работа, чудеше се Моканина. Ами сега де го водиш? На доктор ли? Доктори, колко доктори променихме, водя го сега аз. Как да ти кажа? На мен да остане, не вярвам, ама жени нали са, пък болна е, чедо е. Гласът му трепна и той замълча. Загледа се, затегли без нужда ту мустаците си, ту брадата си, небръснатата отдавна корава, прошарена, с цели снопчета от бели косми. Нямаше нужда да казва някой на Моканина, че всеки бял косъм беше белег на една грижа. Онази вечер, продължи селянят, додоха си нашенци от скеля. Продумали каквото продумали, знам ли. Охолни хора, може и шега да си бият. Пък дотърчава тогас у нас стоеница. Комица ни е. Една устата, една многознайница. Гунчо, вика още от вратата. Късмет си имал. Късмет имала и Нонка. Хайде, да е на хаир. Какво има, думам. Дошли си от скеля Никола и Пеньо, Сидеровите. Те казват, че в Манджилади се явила. Явила се една бяла лястовичка. Досуж бяла като сняг. Ти, кай знаеш ли, що е бяла лястовичка? Тя, кай, на 100 години я се появи веднъж, я не. Ама който я види, от каквато и болест да е болен, оздравява. Гунчо, кай, да вървиш, хич да не стоиш. Заведи Нонка. Може ли? Заплака момичето. Залови се майка му. И дойдохме. Ама истина ли е, извика Моканина, къде била таз лястовичка? Нали ти казах, тук се явила в Манджилади. Бяла, досуж бяла. Както беше очуден, Моканина се озърна и погледна към шосето. Всеки ден запладняваше старото се на тая поляна, но като че едвам сега забеляза колко много лястовички бяха накацали по телеграфната жица. Пък и не беше чудно, наближаваше преображение Господне и по това време лястовичките и щъркелите се събираха да си ходят. Толкова много бяха лястовичките и тъй нагъсто една до друга бяха накацали, че жицата беше увиснала и натежала като броеница. Много, но все черни. Та зато и съм дошел, каза по-смело и с облегчение селянинът. Рекох да те питам, може да си я виждал, може да си я чувал. Не съм, братко, не съм. Бяла лястовичка, нито съм чувал, нито съм виждал. Но веднага Моканина се досети, че може съвсем да отчая тия хора и каза. Пак може да има, може, бял бивол, бяла мишка и бяла врана има, може да има и бяла лястовичка. Пък и трябва да има, щом се е чуло. Кой знае, въздъхна селянинът. На мене да остане, не вярвам, ама жени нали са? Той стана да си ходи. Трогнат, Моканина също стана да го изпроводи и да види момичето. Като стигнаха до шосето, майката жълта и сломена от тегло жена още отдалеч загледа мъжа си, като че ли искаше по лицето му да познае какво е научил. Момичето още стоеше обърнато на страна и гледаше лястовичките по жицата. Човекът каза, че селото било близо, каза селянинът. Като чу гласа му, момичето се обърна. Слабо беше, изпод завивката едва личеше снагата му, стопена от болестта. Лицето му беше восък, но очите му бяха още светли, още млади и усмихнати. То гледаше ту баща си, ту Моканина. Нонке, този чиляк виждал лястовичката, каза селянинът и погледна Моканина. В онуй село била е. Хайде, дано я видим и ние. Ще я видим ли, Чичо? Продума момичето и ясните му очи светнаха. Нещо се надигна в гърдите на Моканина, задуши го, очите му се премрежиха. Ще я видите, Черо, ще я видите, високо заговори той. Аз я видях, ще я видите и вие. Аз очите си я видях, бяла такава, бяла. Ще я видиш и ти. Да даде Господ да я видиш, Черо, да оздравееш. Млада си. Ще я видиш, аз ти казвам, че ще я видиш и ще оздравееш, Черо, не бой се. Майката стисна очи и заплака. Високият едър селянин се закашля, хвана коня за юздите и го поведе. Хайде със здраве, викаше след тях Моканина. Близо е селото, все потеля, все потеля. Той дълго стоя на шосето и гледа подир каруцата. Гледаше майката с черния и чумбер. Момичето легнало до нея, високият селянин, който крачеше прегърбен и водеше малкото конче, а над тях между всеки два телеграфни стълба лястовичките се разхвърчаваха. После пак се връщаха и кацаха на жицата. Замислен Моканина се върна при отцете си и се залови отново за цървулите, които правеше от нещавена волска кожа. Бяла лястовичка, мислеше си той. Има ли я?
но нещо го подпираше в гърдите, мъчеше го и като пусна шилото и погледна към небето, той извика: Боже, колко мъка има по този свят, Боже! И пак се загледа подир каруцата.